Готов ли си? Снимам. Да поработим, Да, аз днеска съм в почивка. И аз съм почивка. Май само е то за камерата на работа. Действам. Здравейте! Намираме се на едно блестящо място. Останете до края, за да разберете къде е то. Какво ти казах? Само тук колите блестят повече от очите. Готов си? Да. Не си штракнал? Здравейте, казвам се Ечин Мехмедов, от град Ловеч съм и вече близо 6 години се занимавам с детайлинг, като последните така 1-2 години бих казал, че е на доста професионално ниво и като цяло това си ми е страст. Нали, аз не го приемам като бизнес, не го приемам нещо, което да правим много пари. Това нещо ми е моето хоби, го превърнах в работа. Когато ходят от Да. И точно това ти го казвам да го правя. Да. Първата ми кола е Golf двойка. Не знам дори да дадеш баща ми 800 за 1000 лева, мисля, че я взе. От един двор я изкара. Значи искам да ти кажа, че в колата имаше поникнало зърно, зърнаца имаше отзад. Много мизерна, първа кола. Аз викам, това нещо няма как да се кара така, смисъл не става. И тогава бях много се запалил по Discovery, сега не знам как се казваше предаването, където един я купува колите, а другия ги прави. И оттам много се запалих, обаче пари няма, смисъл ти си на 18 години, тък му се взел книжка, искаш някакви работи. И напълно бейсик работите, в смисъл баба пуска щепсела горе през третия етаж, аз съм долу чиста с обикновената прахосмокачка, някакви такива неща. Таблото го мажехме тогава с това устрото, където е, да, точно така. Няма да забравя никога броните на голфовете, имах ни черни тук отпред. Да. Няма кой да ги бои, съответно купува съм матов спрей, 6 лева с спрея. И точно там, нали, като видях резултат, колата не беше вау, най-хубавото нещо в тази кола беше регистрационният номер. И вече като потръгнаха тези неща с този голф, и то ми стана като хоби. На баща ми колата, нали, на приятел колата, но там вече заминах за Германия и вече в последствие видях, че има такива курсове вече в България, нали, тогава стартираха хората с тези неща. И оттам вече се запалих и може би то си е бил предначертано. Аз най-харесвам, когато видя преди и след. За мен това е феноменално. Баща ми, нали, че го споменавам, той пък много запален по Мерцедес. И ми каза, един път като се качиш Мерцедес, няма да искаш друга кола. Имаше две класи бащо, една 190-ка имам и наистина е така. Нали, не знам, не искам да обиждам никой, нали, всеки си решава какво да се кара. Всеки има право да избира. Мнение, дори да е грешно. Да. И момента, в който, нали, направих, когато вече страстта към колите вече мине към глупост. Нали, това е за мен едно увличане и до ден днешен, когато видя някой малък ентусиаст, който иска да си купи проектова кола и да прави това, с което се занимаваш ти, аз го направих с 124-ката, нали, с купето. Да. Нали, виж, там са, не случайно са там тия снимки. Да. Ние всъщност покрай тази кола се запознахме с Да, точно така. Той дойде при мен да му бладисам и полирам едни джанти и тогава се запознахме. Няколко години, да, моноблока. Да. 2 години има със сигурност. Да, дори повече. Тогава се запознахме и виж как тръгват нещата. Но това е нещото, нали, която страстта към колите вече премина към извън граници. Мисля, аз просто бях пристрастен, тая кола да я направя до последното болче. Не ме интересуваше абсолютно нищо, в смисъл буквално пари, които са ми за сметки, за това не. Нямам да си платя толкова, но всичко е налято в колата и, нали, съветвам хората, когато правят такива неща, наистина трябва да са много добре запознати първо с самия автомобил. И наистина финансирането е много сериозно. Но виж после как се завъртяха нещата, този автомобил пуснах да го продавам. Една година нищо, никой дори не звъни. Момента, в който решавам, нали, за студиото, че ми трябва финансиране, да стартирам така нататък, за една седмица едно момче дойде и я взе.
Нали, това са и тия неща, тънките, където ти ги казвам, ти не се замисляш в момента. Да. Аз се замислям за тия неща, прямо като върна лентата половин година назад, разбираш? И наистина просто то си е предначертано. Да, когато има да става. Затова да, правете проект, няма нищо лошо, това е най-хубавото нещо, но просто всичко трябва да има някакви граници. Така е, наистина разбирам, защото ето, например, в момента аз продавам аудиото, за продаване, да съм го продавал все още, наистина ми е камък ми в сърцето мисълта, че трябва да се раздиля с тази кола, защото съм вложил, както ти, вложил съм сърце, душа, мерак, нали? То това е по-скъпото от парите. Да. Времето ти което е? Спомени имам с нея и къса ми сърцето, че трябва да я продам, но сега трябва пък да се върви напред от друга страна. Имам си една, която със сигурност няма да продам, това е голфа. Нали, не може да ги имаме всичките. Това е. Искаме, ма. Казах го и скоро го казах, за да направиш омлет, трябва да щупиш яйцата. Просто моите хора да рискуват, защото трябва да се рискува. И много хора ми казаха, защо не започна да се занимаваш това нещо преди 5-6 години. Защото ме е било страх. Нали, това нещо после ако може да го изговорим, да го вкараме на хората, защото живота идва и си отива, човек. В смисъл такъв, ако не правиш това, което ти харесва. Кое е най-лошото нещо, което може да стане? Тука. Да го затворя, работа за 1500 лева за 2000, аз работа в завод мога да си намеря без проблем. Нали, това е най-лошото, което може да стане. И искам някакси така да го направим, нали, да ми кажеш ако трябва или ти да им го кажеш. Нали, мисля, че вече го казахме. Мисля, че тук да, искам просто младите хора или без значение, искам просто хората да рискуват и да знаят, че живота е тук и сега, не ти е в миналото, не трябва да мислим много за бъдещето, просто правете това, което ви харесва на вас, нали, стига да не пречи на абсолютно някой, нали, да пречи на другите хора. Рискувайте и се забавлявайте, защото в крайна сметка остават спомените, пари, коли, всичко е преходно, но това, което постигате и това, за което мечтаете, то остава някакси. Добре, почна от Мерцедеса и в крайна сметка минахме през малкия гараж и стигаме до тук. Да. Едно страхотно място, твое, мисъл, ти си тук, не поделиш с никой. Да покажем малко детайли на мястото и да поработим. Аз ли трябва? Да, аз днеска съм почивка. Every time I look in the mirror, all these lines on my face getting clearer. The past is gone. It went by like the dust at dawn. Isn't that the way? Everybody's got to choose in life to I know nobody knows where it comes and where it goes. I know it's everybody's sin. You got to lose to know how to win. Half my life's in books, written pages, lived and learned from fools and from sages. You know it's true. All the things come back to you. Sing with me, sing for the years, sing for the laughter, sing for the tears. Sing with me if it's just for today. Maybe tomorrow the good Lord will take you away. Това е място, АСМ в град Ловеч. Ако искате добра грижа за вашия автомобил, при моят приятел Айчин, коректно отношение, тук е място.
Днес бяхме на гости при моят приятел Лайчин в град Ловеч. Ако ви е харесало това, което прави, цъкнете по един лайк на страницата му, последвайте го. Той е много готин човек, гарантирам ви. Абонирайте се за нашата страница, ако не сте, и до нови срещи. Чао! А голфът беше единичка или двойка? Едно. Какъв голф има? Единственото Audi S3, неговото, което е на 20, нали така? Да. На 20? На 20. 20. Аз ще покажа страницата после да видиш. Ти снимаш ли, бе? А не бе, ала любимка. Аз ще те върна, ще ти го върна, да знаеш. Те дано не загубим бронята на обратно. То това е лошо да имаш човек с такъв обектив, че той е с всякакъв момент тъжен, Как ма дебни? весел, смешен. Геш, тъй хи-хи-хи, ха-ха-ха и тъй ти го на хендре. Ай, някакво да тропа на обратно. Много сериозно джампа